Малко късно ще се изкажа за финала на Ергенът, но до момента нямах време да го гледам. Имах доста по-важни и по-ползотворни неща за правене, свързани с реалния живот, естествено, не както повечето да живеят само в виртуалния свят. На първо място искам да кажа, че никога до момента не съм гледал в национален ефир такова унижение на жена, и то на две жени. Никога до момента аз не съм гледал такова унижение. Каквато и да е една жена, каквато и да е, няма значение какви положителни и отрицателни качества има. Дали е свясна или не е свясна. Каквато и ще да е една жена. Това е жена. Жената е свято нещо. Матката й е свято нещо, защото оттам сме излезли всички. На тази земя всички, които сме родени от жена. Жената, каквато и да е, поне заслужава елементарно уважение. Без значение, пак казвам, за положителни и отрицателни качества, дали е свясна или не свясна в кавички, защото щом те са такива, съответно мъжете пък, които се виждат с тях, какви са, нали? И само квалификации. Корва, боклок, всякакви простотии. А после ги търсите да правите секс със същите. Значи, какво излиза? Така че, каквато и да е една жена, тя заслужава поне елементарно уважение. И точно за това, сега специално за този прословут невероятен финал на Ергенът и за цялото предаване, мога да кажа, че нещата, които от доста години говоря, особено през последните 5 години в клипове и публикации, излязоха не просто верни и не ме интересуват никакви сценарии, дали било сценарии, ма дали са били уговорили там, дали са се разбрали, това мен не ме интересува. Мен ме интересува, че това предаване показва какъв не трябва да бъде мъжа и какви не трябва да бъдат жените. Това за мен е най-важното нещо. И ето какъв не трябва да бъде един мъж. Един мъж не трябва да бъде мамино синче, един мъж не трябва да бъде контролиран от майка си, която щом постъпва по този начин с него, това означава, че тя е властна, че има много комплекси, че това е един човек, който щом иска да контролира сина си или синовете си, това означава, че тя има дълбоки психически проблеми и вътрешни комплекси и всичко вътре, програмата е тотално бъгната. Това нещо тя го е пренесла в живота на сина си или на синовете си, ако са двама, трима, няма значение. Такава жена това прави, тя го уврежда за цял живот дълбоко. Той става едно мекотело, от които страда после жена му, приятелката му там или с която има просто деца, или няма значение по съвременно, нали, вече без брак и така нататък. От цялата тази работа, от всички тези травми, които нанася една такава майка, което тя е жалко да се нарече майка, но да кажем, да наречем, нали, майка, защото все пак оттам е излязал този господин въпросния. Това нещо, това увреждане е за вечни времена. Този човек, докато е жив, не може да се излекува от тези травми. Той го пренася върху всичките си партньорки в живота, особено ако някой се плъзне и я боли толкова много главата, така да се каже, толкова е незряла и незрели постъпки направи да е с такъв мъж. Тази жена бял ден няма да види, докато го напусне, защото тя трябва да е луда да стои пред такъв, който е безхарактерен, който ще слуша майка си, който ще бъде всичко друго, но не е един отговорен, сериозен, зрял мъж, който мъжката му дума да струва повече от живота, който да бъде с чест, с достоинство, с всичко, което включва този мъж. Дори тук не говорим даже и за алфа мъжкарство, това са абсолютно типично мъжки черти, които би трябвало да притежава един мъж. Но понеже в съвременния свят и такива майки ги превърнаха в това, човека, смятайте какви отклонения, каква простотия, колко не е добре психически той, колко е увреден от тая жена. Оставете това, че се е появила. Той няма честта, доблестта, няма достоинството да застане пред тях и да каже: момичета, съжалявам, аз съм един безхарактерен нещастник и боклук, аз съм едно нищожество
Нямам смелост да взема нито една от двете ви, защото мама няма да съм добре с нея докато е жива. И тя ще ме тормози всеки ден. Или нямам смелостта и доблестта да взема нито едната от двете, защото виждам, че вие сте много по-силни от мен, като характер, като човек, като нищо, че сте жени. Вие сте много по-силни от мен, затова нямам смелост да взема нито една от двете ви. И включваме пак и фактора мама. Човека се записва на видео. Вие си го видяли тая простотия. И се записва на видео и двете жени отиват, без значение, пак казвам дали е сценарий. И те очакват муйкото да се появи, а той като посран изпраща това видео да им го пуснат и вече там став тия, които са в предаването, там, които са от персонала, така да се каже, служителите, уведомяват, така или иначе не го чакайте и да се тръжкате тук и какво да правите, то няма да дойде. Човека си фана самолета за България и вие не го чакайте. Ето това, говоря на жените от 5-10 години, че те, ако искат истински мъже, вече е много трудно да ги намерят, защото пък ние много добре научихме каква стана съвременната жена. Тук пък да кажа и обратното, за жените, за какво става на въпрос и на какво ги научиха тях. Всякакви мъже, които не могат да свалят една жена по нормалния начин и да правят нещо с нея, дали секс, дали връзка, дали нещо друго. И всички тези, които понаправиха някои лев и в България и по чужбина, и особено те с повече пари, те нямат време да се занимават с тия неща и казват директно: кажи къде я те водя, кажи какво ти купя, почват подаръци, почват почивки, острови, дрехи скъпи, парфюми скъпи. Те така ги научиха, почивки скъпи. Това нещо, което научиха ето тези мъжи, които не могат да правят секс, ако не си платят, защото искат красива жена, обаче те не могат да я достигнат по друг начин, те трябва да си я платят. Те през последните 10, 15, 20 години научиха жените, така ги моделираха, че те трябва да са едни платени парцали, едни боклуци. Те трябва да бъдат всичко друго, но не и стойност на жена. Да, съгласен съм, света е пари, живота е пари, парите са много важни, да не слушам там хиляди глупости, ама толкова си духовен, но ако искаш духовен път, ти трябва да си беден, ти трябва да си последен, ти трябва да страдаш. Това са пропагандите на сатаната и неговите прислуги. Не е вярно това нещо. Човек, който има пари, дали нормални, дали средни, дали е богат, той винаги има време да се развива духовно, той има цялото време на света да еволюира, да помага на останалите и да не слушам такива глупости. Да, света е пари, но това, което научиха мъжете съвременните с някой левец отгоре, жените съвременните, че те трябва да бъдат едни платени боклуци и парцали и първото нещо, в което да им е в главата като програма, да бъде пари. Пак казвам, много са важни. Но това моделиране и тази еманципация и жените вече били по-силния пол, ама ние първо беше искаме равенство, искаме това, искаме онова, искаме да бъдем наравно с вас, ама кои сте пак вие да ми кажете, аз съм адвокат, аз съм примерно банкерка, аз съм шефка на банка, аз съм това, аз съм онова. От цялата тази работа и смачкването на мъжете и отделно и от майките им в къщи, те реално направиха точно това с мъжете. Смачкаха ги, сплескаха ги. Вижте сега, има го и другото, че примерно един мъж, ето примерно мен. Мен никой не може да ме смачка по никакъв начин. Мъж или жена, няма значение. Аз предпочитам да умра, обаче няма да клекна, няма да забия коляно. Аз съм достоен човек, аз съм мъжкар. Как ще забиеш коляно? Пред мъж или жена няма значение по каква причина. Аз предпочитам да умра веднага. С заплаха дори за живота и всичко, предпочитам веднага да умра. По какъвто и да начин. Пред това да забия коляно и това няма как да стане. Мъжкара се ражда, да.
машкара се ражда. Ти не мога да възпиташ един мъж да е машкар, да си държи на думата или думата му да струва повече от живота или да е алфа машкар. Това е програмата ти основната. Човека се ражда такъв. Нали, шеф, шофьори, нали, курва, знае много добре. Лафа, че се раждат и е така. Не се възпитава, но поне тези, които са можели да станат нормални мъже, които са можели да бъдат поне средно така ниво мъж и качество, те вече са увредени трайно, дали от майките си, дали от други жени, че той щом нямал 10-20 хиляди лева в джоба на месец изкарани и че щом няма С-класа или някаква скъпа кола, че той е едно нищожество, или че да го мачкат по всички други начини. Виж сега, ти знаеш ли колко лайка имам, я отвори, виж как ми пишат, те го правят нарочно, вижте как ми пишат, нали, виж какви мъже ми пишат с какви коли и пари. Ти кой си? Демек, аз, жената до тебе съм единственото ти достоинство, ти си нищо, ти си едно нищожество и ти щом си до мен, ще коленичиш, ще клякаш, защото е най-голямата награда, демек, ти да си с мен. Ето всичките тези неща, пак от женска гледна точка, тези, които са можели да станат поне нормални мъже, да не са крайните машкари, нали, крайните алфа изроди, така да го кажа, които сме вече малко, то поне е можело да станат някакви нормални хора. Затова нямат право да се сърдят чак толкова много, нали, жените на мъжете, че сме останали малко такива. Затова и мъжете, за това, че сме всички взети заедно, не изключвам никой, за това, в което са се превърнали жените, защото жената се моделира според изискванията и желанията на мъжа. Мъжете искат едни надуваеми кукли без душа, които са от жива плът и кръв, нали? Без мозък в главата, с 2 мозъчни клетки, даже ако още по-добре, защото няма много да изнае устата да пита и да това. Ети парите, ети подаръците, ети колата, ети апартамента, примерно, ети почивките, от тебе искам секс. Това научиха мъжете, жените. Това жалко нещо, което виждам, което са се превърнали мъжете като този страхливец, който няма дори доблестта и честта да застане пред тях и да им каже своето решение. Ето такива са и това е съвременният мъж. Сега, жените, които желаете малкия процент от вас, не повече, сигурно 20-30-40%, не мога точно да кажа, желаете наистина един нормален човек до себе си, един истински мъж, или поне средната хубост, нали, златната среда, фащайте 2 камъка и почвайте от двете страни да ударите силно, докато дойде акъл, защото всички, цялото общество, и мъже и жени, сме виновни за това положение, в което моделирането на съвременния мъж, масата от тях са ето такива. Това е огромен проблем. Затова има разпад в обществото, затова семействата и браковете и тези, които живеят на семейни начала без брак, над 50% се разделят, развеждат и растат едни нещастни деца създадени, защото детето трябва да има и майка и баща. И то трябва да са, нали, наистина мъж и жена, а не родител 1 и 2. Не еднополови, там глупост да ни задълбава в тези неща. Това исках да кажа, страхливци, мекотели, недостойни. Нямам думи, аз съм погносен, защото това, което виждам в съвременния мъж, е всичко това, което не съм аз. И няма да спра да ги ритам по кокалчетата, докато те, въпреки всички външни фактори, не станат такива, каквито трябва да бъдат пред жените. И не маминка и тая оная е виновна, да се застанат пред огледалото, да се погледнат на какво приличат, да погледнат и дълбоко в себе си какви са мекотели и нещастници, да застанат сериозно, защото и в секса са такива, не са доминатори, чакат жената на жената. Момко, здрав и млад и прав и корав. Твоята задача не е да се гънеш като червей. Ах, миличко, как си? По 100 пъти на ден, миличко, добре ли си? Задъра, какво правиш? Ама добре ли си? Какво по 10, по 100 пъти добре ли си? Как да е добре? Как да е добре жената, що ми пишеш по 10, по 100 пъти на ден една и съща простотия?
Тя не иска да й задаваш въпроси, миличко, ти добре ли си? Тя иска ти да й го направиш да е добре. Няма, миличко, добре ли си? Няма какво правиш, какво може да прави една жена в съвременния свят. Ми чака се появи един малко по-нормален мъж, да излезе с него, да я заведе някъде, да я повози с колата, да се осамотят, да направят един хубав здрав секс, да повторят, да потретят, пак цяла нощ ако трябва. Това чака една жена от мъжете в този откачен ненормален съвременен свят. Не да я питаш какво правиш по 100 пъти на ден или зайченце, котенце, миличко, колко си красива. Ами тя има огледало, бе. Няма какво правиш, бе. Здравей, искам да се видим. Харесваш ми? Кажи кога и да те взема, или ако е в друг град, кажи кога се разберем. Искам да дойда, да изляза с теб. Искам да се видим. Какво е това да питаш, какво правиш? Какви си тия глупости? Ти веднага отиваш улево. 10-та глуха. Ставаш никой, но нищожество. Какъв ставаш ти? Какво правиш по 100 пъти на ден? И накрая те блокирва и те маха. Първо те предупреждава и после направо те изхвърля и от приятели те блокира, защото не може да търпи. Ти нямаш акъл. Ти нямаш чувство. Ти нямаш нищо за жените. Какъв си ти по 100 пъти? Не се прави така. Заставаш като човек. Здравей! Как си? Не с тотално наглост, нали, ганюската е става, тък ще те такова, нали? Здравей! Това, искаш ли да се чуем, да скъсим дистанцията? Много си ми приятна, много ми харесваш на снимките, искам да чуя как си по телефона, нали? Искам да видя с какъв човек контактувам, примерно. Искам, ако споделяш моите симпатии, моето привличане към теб, да скъсим дистанцията, да си поговорим. И там вече по телефона е вашата магия. Да застанеш като мъж, да покажеш някакво ниво, някакво интелект да покажеш. Да покажеш нещо различно от всички останали. За да можеш тя да каже вече: ела, моето момче, харесваш ми, нали, искам да изляза с теб. А там вече наживо, това ще я свършите и как ще я предизвикате тази жена, вече е съвсем друго нещо. И точно за това не желая да ви слушам глупостите да се оплаквате от жените. Те са такива, защото вие и ние всички заедно сме виновни за това нещо. Не изключвам себе си, не изключвам никой, защото ние заедно сме в това общество и заедно сме 100% от една държава или от човечеството. Няма такива филми! Какво правиш? Как си? Ах, се обажда се. Ах, миличко, много. Ах, колко си красива. Айде! Айде влево пътя! Какво е това? Хубаво! Комплименти! Хубаво! Ма мъжката, бе! Здравей, как си? Много ме кефиш. Представям си страхотни неща с теб в мъжката ми фантазия. Огромно желание имам към теб. Примерно, ако трябва да сте по-крайни или желая да се видим. Много ми хареса, да се чуем, да си поговорим. Тя, ако иска и като види нормално поведение, като види снимки, тя вече може да си прецени наистина дали ви даде телефон или да се чуете там по чат или това. Вие даже първата крачка, вие половин не знаете коя е най-правилната първа крачка. Тя е вашата инициатива, а вие чакате на тях. Кой това, какво правиш? Какво правиш? Или дай тук, първо, второ изречение, дай да те заведа тук, там, искам много да те заведа тук, там, всичко ще дам, само и само да се видим. Да, има такива, които примерно виждат един мойко, ще му източат там парите да отиде насам на там по острови, по хотели и по скъпи места. Но ако искате истински живеене, ако искате наистина жената да се изкефите, тя да ви се изкефи и вие на нея, да се свършите в контакта си и по време на секс да направите истинската магия на сливането, защото аз примерно никога не съм правил друг вид секс. Ако няма от двете страни сливане на мъжка и женска енергия и тотално откачане от двете страни, няма как нещо да се случи с мен и дори няма и да физиологически чувство да се случи това с мен, което трябва за да свърша секс. Така че станете малко по-нормални, защото и двата пола са нещастни точно по тая причина.
Жените ми се оплакват всичките, че са с по 2-3 вибратора и си ги кръщават даже и с именца. Да не изгробявам вече чак толкова много да става крайно нецензурно, но моите клипови са така ползотворно забавни и се надявам хем да се посмеете, хем да се така, нали, малко и ползотворно да бъде и за двата пола. Радвам се, времето вече е хубаво. Днес какво е? 25 май, мисля, че е, да. Днес е 25 май. Щастливите хора нямаме часовници. Не знаем коя дата е. Не знаем и колко е часа. Така че да бъдем по-нормални хора. Идва лято, когато се затопли времето и на двата пола, доста така повече им се прави секс. Дайте да правим много секс, защото секса много така повдига духа и настроението и вибрацията. А в момента на човечеството общата вибрация е трагична. Газ додолу, почивки, морета и мъжете и жените, най-вече мъжете, бъдете много смели, атакувайте ги тези жените, това искат, колкото и да говорят друго. Атака до дупка, но по умния начин. Без цинизми, без простоти, като ви откаже. Няма, ще ти такова майката, боклук, такова, парцал, ти си такава, нареди ти я блокират. Не бе, човек, що? Пуснал си въдичката за риба, като ходите, така ли правите? Аз за такава риба не ходя. Аз 20 години ходих за риба в дискотеките, защото там най-хубавата риба. Нали? Пуснал си въдичката, подбърнал си някакво изречение, каже, нали, бе, не имам си някой или не сега това. Простако! Не обиждай! Не нареждай комплексар! Стой малко. Поеми си така дълбоко въздух, 2-3 пъти да ти уветра главата, усмихни се, кажи добре, благодаря, извинявай ако съм те притеснил и я остави да отлежава. Ще мини месец, ще мини 2, ще мини 5, ще мини година, 2 може да минат, 5. Аз съм имал много такива случаи. Сама и 2. Когато те опознае малко по публикациики, по нещо, по коментарчета, те следят, те гледат, не си мислете, жените не коментират, повечето не харесват. Обаче, набележат ли така някой по-интересен или нещо да им влезе в порезрението, те му следят развитието, следят му изказванията, следят му всичко. И в един момент, уж от никъде, здравей, какво става, ти ма позабрай. С години не е имало чат. Опа, кацнали тук пиленце сега на раменцето. Я веднага дай телефон и кажи кога ще се видим. Оп, срещичка, хоп, хотелчето, хоп, хубави моменти, 2-3-5 дена. Хоп, после пак като сте изкарали добре. Мислете с тия прости кратуни, не мислете с долната си глава. Ви искате веднага всичко да стане. В долната ви глава мозък няма, той е в горната ви глава. Там е и нивото ви, там е и всичкото. Ползвайте го този мозък. Не дейте да бъдете първите случаи в човечеството, които доказват, че човека може да съществува и без мозък. Използвайте го малко това нещо. Не искам да удължавам клипа. Стига толкова. Казах каквото трябва да кажа. Пускайте въдичките, бъдете настоятелни, бъдете атакуващи, но трябва да знаете момента, когато да спрете да не се самоунижавате или когато жената наистина не иска да се види с вас. Оставете ги да отлежават, нищо им няма. Нищо им няма. Може да минат години да и дойде друг акъл. Важно е да мислиш много худове напред, а не да обиждаш. Бъдете тактици, бъдете гросмайстори в тая игра с жените, защото, вярвайте ми, като хитрост, много са по-хитри от нас. От мен не. Всичко добро!